И така, здравейте, скъпи приятелчета, ще коментирам поредната новина, която естествено, така както е представена, няма нищо общо с действителността. Представители на Възраждане ще ли да отиват в Русия, да преговарят, да говорят с Медведев за санкциите срещу Лукойл. Първо, за какво ще говорят с руснаците? След като Лукойл по същество не е руска компания. Тя е собственост на фондовете BlackRock и Vanguard, пък чието главни акционери са семействата Ротшилд и Рокфелер. За какво отива този там? Отива като куриер. Отива за да занесе послание. Послание, което е от двете прасета. Тук Борисов и Пеевски. Понеже те са низвергнати и от САЩ, и от Русия, и в момента търсят спасение. Пращат циганина с да занесе маслинова клонка, за да се спасят задниците. Спомните си, когато пратиха Насов ретюрника в Китай, там беше Путин, но тогава руснаците ги отрязаха и сега правят опит номер 2. Всичко това, което в момента се случва, е с подкрепата на една бабичка с инициали М. която 5 години стои в България и единственото нещо, което прави, е да лансира лица като Румен Петков и други, които пращаха оръжие за Украйна и са близки с хората, които пращаха оръжие. Това е истината за тази новина.